Тук е мястото да споменем за спрените процедури за възлагане на обществени поръчки. Защото това е проекция и на отношенията в управлението, но и на финансовите проблеми на държавата. Спиране на производствата по устно нареждане на премиера е надграждане на доктрината за премиерското вето, вече навлизайки в реалната икономика. Освен, че е незаконосъобразно, спирането на поръчките е индикация, че не достигат пари. Чрез спирането им се цели разтоварване на държавния бюджет за тази година, поради невъзможност да бъдат обслужени задължения по спрените проекти и отчитане на пропаганден ефект за късане с олигарсите, които са в основата и на днешното управление. Всичко това показва, че паянтовата конструкция на управляващата коалиция изпитва все по-сериозен натиск и затруднения. Затова и очакванията са процесите на ерозия и нестабилност да набират скорост, без да може да се изключи вероятността от провеждане на предсрочни парламентарни избори. За нестабилността на управляващите значение има и провала в редица сфери, в които те дадоха гръмки заявки за реформи и подобрения, и за които бяха похарчени доста сериозни бюджетни и европейски средства, без да се усети някакъв ефект от това за гражданите. Здравеопазването. И с вота на недоверие, и по други поводи ние доказахме с редица аргументи провала в политиката на здравеопазването. Модела на днешното здравеопазване беше заченат през 1999 година и от тогава насам българите намаляха с около 2 милиона, а бюджета за здравеопазване нарасна от 800 милиона на 4 милиарда. Качеството на здравеопазването се влоши и все по-малко българи имат достъп до такова. Сегашното правителство планираше да продължи с рестриктивната политика и прие разделяне на здравните пакети на основен и допълнителен, въвеждане на система за чакане до 2 месеца, разширяване на кръга на лекарствата, за които се доплаща. Разбира се, скандално беше поведението на министъра и правителството, което го подкрепи в скандалите с турските ваксини, въвеждане и администриране на система с пръстови отпечатъци, опитите да станат частни лечебни заведения, които до момента са публични. За вота на недоверие не бих искал да коментирам, защото смятам, че всички проследиха и дискусиите преди, по време, а и сега за това, което се случва в здравната система. Вота на недоверие не успя, но само аритметически. Политически и по същество се оказа, че всички наши аргументи бяха потвърдени като състоятелни и правилни. Конституционният съд отмени разделянето на здравните пакети на основен и допълнителен. Министерство на здравеопазването отмени две свои наредби за доплащане на лекарствата и тази, която принуждаваше болните да чакат 2 месеца за лечение. А последните дни, тихичко и без много съобщения за медиите, министъра инициира изменения на закона за здравното осигуряване. От тук насетне въпроса за оставката на министъра на здравеопазването стои с още по-голяма сила. Той няма нито политическа легитимност, нито морални основания да продължи да ръководи тази система и да прокарва политиките, за които от сутрин до вечер доста объркано говори по телевизията. Това вече не е въпрос на ДСБ или между ГЕРБ и ДСБ, а е съществен елемент на отговорната социална политика и бъдещето на българската нация. Доброто и достъпното здравеопазване е елемент и на справянето с един друг тежък проблем, който все по-осезаемо се усеща в България. Демографската катастрофа. Тази седмица имахме среща с президента в рамките на редовните политически консултации. Само за първите 2 месеца по официалния регистър на Министерство на здравеопазването родените деца в България са с 1500 по-малко от миналата година, което затвърждава една крайно тежка и негативна тенденция и превръща този проблем в опасност за нацията. Миналата година имаме изключително ниско равнище на раждаемост, сравнимо с 45-та година. Тази година тенденцията се задълбочава. Статистиката, официалната статистика, твърди, че
Ако продължава това до 2030 година, България ежегодно ще намалява с 40 000 души. Един град, колкото Видин или Кюстендил или Смолян, не знам дори колко. 80 000 ще стане темпото след 2030 година. Масово в страната се наблюдава процес след първия срок деца да получават отпусни свидетелства, за да отидат да учат при родителите си трудови емигранти в Европа. Този процес изисква първостепенно и специално внимание, както от изпълнителната, така и от законодателната власт. Спомняте си, че в средата на миналата година, по наша инициатива, парламентът единодушно прие решение, с което задължи правителството да внесе краткосрочни и средносрочни мерки за борба с демографската криза. От това не излезе нищо. Парламента получи в края на януари, срока беше до ноември, бяха избори тогава. Парламента получи една поредна стратегия, която адресира проблемите в далечното бъдеще, когато процесите ще бъдат неовладяеми.